Така, пускам записа на срещата ни на живо за въпроси и отговори, докато се посъберем, докато изчакам някой да се престраши, да каже по какъв проект работи всъщност, какво го затруднява, за да мога да му помогна. Реших да ви покажа няколко банера, реално, които трябва да създам за Facebook реклама. Сега ще ви споделя екрана. Така, виждате ли хубаво всички? Аз само ще се обърна към другият ми монитор. Така, тук продукта, който трябва да рекламирам, са такива самозагряващи се лепенки за болка. Тук съм направила няколко банера реално за уебсайта и трябва да сглобим банери за рекламата. Честно да ви кажа, ето такъв тип рекламни банери също можем да използваме, защото те привличат доста вниманието на клиента и не изглеждат като реклама. Това определено мога да го тествам в самата реклама, тъй като аз ще я правя. Тук също мога да използвам някои от тези пакети. Така, тук съм се Да, превела. Кой е да? Някой, ако иска да пита нещо, да ме прекъсва, няма проблем. Така, и сега, тъй като ще търсим хора с болки в колената, нали, тези продукта е за хора с болки в колената, гърба, в кръста. М, Също и за врата стават. Може да си създадем тук един дизайн. Този дизайн, който аз съм в момента е квадратен, 1080 на 1080, който си става точно за Facebook, за реклама. И така, ще отида на дизайн, за да си намеря някой шаблон, който мога да използвам като отправна точка. Така да кажа, например, а, backpain, нещо от този сорт. Така, по принцип правила съм този шаблон съм използвала за други клиенти. Също и ето този. Доста са подходящи за такъв тип и мисля, че привличат много вниманието. Сега само ще се върна назад и ще разгледаме нещо друго. Ето, например, тази жена с болки в коленете. Примерно, ето тези три шаблона можем да използваме от раз. Нали, те доста привличат вниманието. Ето тези са доста готини също. Само ще видя да не си пусна курсор. Така, така да ми виждате по-добре мишката. Също ми харесват. Общо взето има поле за изява, така да кажа, с този продукт. Нека започнем сега. Ще направим този синя. Този ми харесва с жената. И ще избера един. Ето този ще пътя. Така. Например, ето вижте, тук примерно този надпис много ми харесва, веднага мога да си го направя и аз като въпрос. Болки в гърба. И тук определено доста хора ще се препознаят. И шрифта на кирилица изглежда добре. Само ще го намаля малко, така да стои така хубаво. А, Тук бях си направила също няколко рекламни текста. Там ще видя, ще използвам от тях няколко фрази за самият продукт. Така се казва продукта, се казва Proflex. Мога да използваме това обещание. Време е да сложите край на болката и да върнете радостта в живота си.
Тук ще го намаля доста, така наполовина. Мога да пробвам да сменя и цвета на бял. Ефекти. Ефектът да е издигнат. И така доста добре се подчертава. Време да сложите край на болката и да върнете радостта в живота си. И тук можем да сложим още подробности за продукта. Този банер е много хубав. Аз не бих сменила много неща от него за тестването. Мога да сложа този текст с bullet points. Ето тук. Но да го съкратя малко, тъй като е доста дълъг. Така, и банер ще стане с много текст. Така, Proflex пластири го удебелявам са създадени за облегчават болката и този текст мога да го изтрия, нали, така да главни ползи, по-кратки. До 8 часа комфорт, което е добре и подобрят подвижността. И така, това го махам, защото няма да слагам уебсайт. Ето тук мога да го сложа също, да го преместя, за да се вижда по-добре. Виждате, мога и самата картинка да пробвам. Два пъти като кликна върху нея да изместя малко по една идея надясно, за да мога да си осигуря тук да си сложа текста и да се вижда. Така, виждате как е нареден. Тук като местя самия текст, линията се показва и се вижда. Сега малко много ми идва текста, но вместо този текст може също да се пробва да се направи така. Правя едно копие и да напишете, например, време да сложите край на болката с Профлекс самозагряващи пластири и да върнете радостта от живота си. Така, пробвате да видите как ще изглежда по различни начини. А, Може пак в синьо да го напишем, да видим как ще изглежда. Да се подчертае по някакъв начин самото име и да го върнем, например, пак в синьо да го направим. Ето така, този текст го махаме. Можем да кликнем върху снимката, да преместим, но е хубаво да се вижда гръбнака. Може да го оставим тук и, например, тук да сложим един бутон за м, призив за действие. Например, научи повече, научи как или да сложим някакви малки снимчици, като тези от банера, който изтрих. Да само да го намеря. Вижте, тук има така, мога да сложа две снимки. Разглеждам. Нали малко съм фристайл сега. Всъщност, спирам с тук елемента и ще го сложа някъде да видим как можем да го нагласим.
ще стане доста претруфено. Реално на този банер, може би, не е подходящо да слагам снимка на продукта, защото ще стане грозничка. Да видим дали има нещо като идея, как можем да го добавим по по-различен начин. Имаш ли някакъв брой банери, който трябва да достигнеш задължително, А, според оговорката? не, те по принцип ми плащат да направя 3 банера за реклама, ако става въпрос. Аз правя така, правя ги максимално различни, за да можем да видим после кой банер предизвиква най-голям интерес и да направим примерно 10 подобни, за да може да се скалира по някакъв начин рекламата и да направим повече продажби. Общо взето така ги правя. Така е, тук това не е лошо. Като вариант, само ще си кача от снимките, които съм направила, съм обработила по-скоро. И тези съм си ги превела на български и затова тези не се виждат добре. Може, може и така да се нагласят по някакъв начин. Да им сложим примерно синичко, макар че това е зелено. Да стане горе-долу ясно на клиента какво се продава. Но може да минем и без снимки в този банер, защото той е доста показан, така да кажа. Може да се сложи един такъв елемент. Може в бяло. Бялото. Това синьо, сега ще го копирам. Да спра на някой микрофона. Май всичко е наред вече. Така, като с това синьо можем да пробваме как ще стане. Да, ингредиента май трябва да ни е наобратно. Това не ми харесва. Търсим някаква друга рамка, в която да сложим продукта, за да изглежда добре.
Вариант не е лош. Мога да зумна, само да се вижда тази жена, която си е служила на рамото. Например, или на крака, на кръста. Виждате, има варианти. Това е, що годе добре. Може още да се види какво може да се направи, но така ми харесва. Може бутона да се направи в син цвят като горния, но по-скоро трябва да изпъкне. Не знам дали нещо в оранжево или в бяло няма да е окей. Или зелено като лепенките. Да, всичко е до тест. Зеленото малко се слива, по-скоро нещо в такова червено, оранжево. А, ми, Ами по-скоро елемента или бутона от свечи, а не текста. е, чакай, че аз пак съм кликнала върху текст. Там. Не съм сигурна, че ми харесва много, но всичко си е игра на цветове пак. Нещо е такова. На вас харесва ли ви горе-долу? То всичко си е до тест. Честно да ви кажа, банери, които съм харесвала супер много, са се представили супер зле. Но не е лошо. То като цяло можем да променим целият, въпреки че този човек на самата снимка е с син бекграунд, може да си поиграем тук да сложим някакво зелено, но или да го направим по-бяло, за да не е толкова синьо и реално да си променим и другите неща. Така че да ме такава синичко ми харесва, просто те пластири с зелени. Не става много шарено така. На мен лично не ми харесва. По-скоро и това ще го направя синьо и така. Добре, оставям го така, така ще го пусна за тест. Само да видя дали е центрирано хубаво. Така. Мисля, че не е лошо. Тук аз по принцип слагам един елемент, който си водя маус. Така, от графиките си избирам някаква мишка. Може и движещ елемент, но не толкова голямо. Например,
Така хората да знаят, че трябва да кликнат. Така малко е натруфено, по принцип не правя толкова натруфени банери, но така, ще го приемем за сега. Друго, какво можем да направим? Аз ще го изтрия. Така, махам този продукт в следващия банер. Добре. Това не е текст бокс ми, това си е направо елемент, върху който не мога да пиша. Мога да си сложа друг. Например, след тук. Така, какво послание ще сложим? Гледам си от копитата. Ето, болка в коленете, време е за промяна. Супер. Мога да го намаля малко. Това трябва да остане така. Местя го под тези линии, за да мога да ги достъпя. Защото през текста тази година мога да ги махна и така. Болка в коленете, време е за промяна. Тяло може и само това да се остави. Или да сложим още едно обещание за Proflex. Направо го пейснах в самият банер и вижте, то си хваща и шрифта. Само ще го сменя, защото този не ми харесва. Този е Bebas New. Ще сложим нещо по-ръкописно сега. Може да не. Ще е по-удното. И пак ще сложим текста от дясната страна. Може би в черен цвят. Мога да сложа също една стрелка, как да кажа, която ще обърна. Така, тук мога да сложа бутона и този елемент мога да го преместя малко по-надолу, да ми се открие малко пространство. Даже, честно да ви кажа, не схващам каква е логиката на тези елементи. На листата мога да ги разкарам. Това го оставих, за да мога да взема цвета на текстбокса. И така сега ще напиша текстбокс, за да си намеря бутон, който ми харесва. Така мога да използваме този и вместо бяло да взема ето този цвят. Само, че не ми го хваща, като на някаква снимка. Не, всъщност ето го. Добре. Май не е точно същия от елементи, които не мога да редактирам. Мисля, че не ми хваща цвета. В принцип има други начини да се намери цвета. Също ползваме един сайт Image Color Picker. При него качваме ето тук една снимка. Ако нямате снимка, аз правя направо един скриншот. Например, така мога да направя един скриншот на бутона и после да си го кача и да видя кой е цвета. Качвам.
Ето го цветка. Аз се окупирам. Идвам тук и да може и да е същия. Добре, леко се различават. Добре. Добре, това си го трия. Като цяло това мога да го вдигна една идея по-нагоре, за да ми се освободи място тук. Ръката мога да я махна. Аз както си ги слагам, така и си ги махам. Зависи как ми се получава самия дизайн. От текста може да напиша научи повече за разнообразие. Така ще го преместя тук, ще го направя бял и ще го оголемя. Само че ще го направя бял, нещо не стана. Така понякога, като не мога хубаво да го наглася, то текст зумвам и си го привлачвам. Ето така ми го дава центриран, но не знам на вас изглежда ли ви центриран. Аз понякога по мое осмотрение си ги центрирам. Защото Canva като ми покаже, че е в центъра и нещо не ми изглежда в центъра. Така. м, Профлекс пластири. Тук можем да спробваме да сложим някакви пластири. Ето така ще изрежа малко тази снимка. И махна фона. Да видя какво ще остане. Значи общо взето тези пластири няма никакво място за тях по моите банери. Ще си пусна, както ви казах, този банер. Или ето този. Ще му добавя само един бутон. Научи повече. Ето така ще пусна значи, този номер 10, номер 11. Тук мога да сложа и една ръчичка. Така може да си нагласите както искате. Но виждате колко са различни сега този с този банер. И ще видим този тези три. И може да използваме ето тук тези снимчици ми харесват. Дори и с бутона, мишката. Аз ще си ги копирам и ще ги сложа тук. Да видя как ще изглежда. Бутона го качвам малко нагоре и ще го направя в оранжево. Тук поне ще изглежда добре. Така. От тук ще изтрия няколко неща. Сега ще видя какво ще оставя, защото искам тези картинки малко да изкача нагоре. И бутона. Добре, изпусна ги. Така. И изключваме тази.
Тук може да ги сложиш и вертикално, преди текста. Те е Може. малко по... Я да видим. И сега. Да. На мен иначе ми харесва, нали, то може точно както са го сложили. Ето така, на еднакво разстояние са. Така, да видим какво ще е. Може би сега и това трябва да преместим. Така мисля, че хванах обаче. Или просто са твърде много и може да ги намалим малко. За сега само бутона ми харесва как става. Общо взето, тази снимка само ще я намаля тук, че не мога да си достигна текста отзад. Да. Тук може да сложим само едно заглавие. Може да използваме даже това със същия шрифт. На мен доста ми хареса как стана. Нали, не е задължително всеки път да се измислят абсолютно нови неща, като обещание и цветове и всичко може да се комбинират. По принцип така правим с рекламите, примерно когато пускаме и видеа за реклама. Примерно снима се едно видео и само първото изречение се прави в три различни варианта. Нали, това се казват кукички, които реално да заинтригуват аудиторията, защото различните хора откликват на различни неща и затова като правим тест, тестваме по три кукички. Например, и така, нали беше този шрифт? Добре. Малко ще намаля разстоянието. Само, че тук ще сложа на очи повече, защото имаме само обещание. Даже полуобещание. Може би тук е по-удачно да се сложи една снимка, например, по някакъв по-различен начин. Ви изтрияте някаква друга форма. Редактирам, слагам сенки, например. Тук само ще сложи бяло. Мога да пробвам и с рамка, например, да видя как ще стане. Това е така, да го премествам. Как ще ми струва малко, че се загрузи. Какви рамки мога да използвам?
Между другото, може да сложим някой телефонче. Много често използвам също и правя скрин рекординг, нали, записвам на уебсайт как си скролвам и го слагам така в банерите, нали, те стават видеа в такъв случай, но пак привличат доста внимание. В този случай пак нещо на телефон. Може да сложим снимка на уебсайта или пак да видим дали има някаква подходяща снимка за телефона. Не, няма. Така трябва да е вертикална. Може в такъв вариант, например, да се остави. Или ако има някакви по-подходящи снимки на продукта, най-добре ще е тук сега да направя един скрин рекординг на самия вебсайт и да го сложа. Мисля, че ще стане доста ефективно. И разбира се, нали, тези снимки, банери ще имат текст към тях, който е генериран с ChatGPT. Нали, аз съм описала по-нагоре за самият продукт. И после му написах, избрах Proflex Пластири като име. Искам да ми напишеш сега 3 рекламни копита, които да предизвикат силен интерес и да направят максимално продажби. Спомени аудиторията, проблема, ситуация от ежедневието, която разрешава и нашето решение. И общо взето вече сме готови. Добре, ще ви покажа и сайта, който днес направих. Никой не ще се престраши да си говорим нещо и аз си казвам сайта, който съм направила за клиент и банери. Промо пакети, кажете ми какво мислите по въпроса. Този сайт го направих за един ден. Много е яко. Да, малко като натрупаш опит. И то това е якото, че можеш да си тестваш идеите много бързо. Като използваш билдъра, аз си използвам Convert Builder и ROAS Builder, и двата билдъра си ги използвам. И си правя сайтове на тях вече като и така съм направила 20-30 сайта и някак си знам какво искам. Къде да сложа, какво искам да сложа и така. И сега ще видим с тези толкова различни банери. Ще направя едно видео тук за този. Мога и така да го пусна. Не знам. Вие бихте ли кликнали на тая реклама, ако я оставя така с снимка? Ако имам болки в коленете, със сигурност. Нали? То това резонира, да, определено. Тук и в гърба. Да, ми не станаха лоши и тук само не ми харесват, че тези, нали, пластири са зелени, ама то няма какво да направя по въпроса. Те са такъв цвят. И така. Някой няма ли да се престраши да пита нещо, да си говорим? Кажете вие какви сайтове искате да си направите, какво да продавате, искате ли да ставате инфлуенсъри и нещо? Някога правил ли си сайт за авточасти, морга или нещо подобно? Ама и не съм, но ако ми предоставят хубави снимки, мисля, че няма да имам проблем за авточасти. То проблема е, че нали, пак се решава някакъв проблем с авточастите, но то по-скоро се рекламира това като услуга. Нещо неизгодно. Аз имам един въпрос, здравейте. Здрасти. А, можете ли да ми покажете как да си направя визитни картички в Canva? Да, разбира се. Ще отида на началната страница да отворя един дизайн. Нали, то може да се направи по персонализиран размер, но тук, например, ще напишем визитка. Ето визитка. Тази е 3,5 на 2 инча или 2 на 3,5 е, да, то се вижда. Ето така. Това е дизайна, който ни трябва. Вие с какво се занимавате? Аз направо по-скоро на ти. С какво се занимаваш? Горе-долу да се Ами ориентирам.
пиша и имам страничка в Инстаграм, в която качвам разни неща, поезия, разкази и ми се искаше да си направя някаква визитна картичка и да сложа QR кода от Инстаграм и някакво послание към нея. Мгм. Тази визитна картичка ще я раздаваш, нали, защото то може да си направиш и подобен на имейла, такъв имейл хедър, който да използваш. Ами ще я планирам да я раздам в скоро време. Да, само да видим къде ни отидаха визитките. Категория. Добре, ние ще си намерим нещо подходящо. Чакай, че аз много бързо кликам по принципи. Това съм избрала вертикална визитка, боже. Вертикалните са интересни. Да, казвайте и те работи. Е такъв, зоблена визитка ли ще е нашето? Да видим. Много малко неща излизат. Добре, връщам се в началото на шаблоните. Ние ще си намерим нещо подходящо. Така, добре, с QR код може да потърсим нещо направо. Въпреки, че тук се избира шаблон, нещо, какво друго да е включено в тази визитка? Телефон, нещо, имейл, Ами да, имейла, QR снимка. кода и Твоя ще слагаш ли? ами по-скоро някакво изображение тематично с самата групичка, която имам на страничка. Къде? Нещо с някакъв химикал, лист. Да, или Горе-долу. книга, например. Мгм. Има цвят, Нещо допада може ли да ти се като използва. дизайн в момента да го отворя? Ами, за сега не. Защото направо ще го пусна в чата после, да си го вземеш. Нещо по-семпли цветове ли? Нещо с синичко, с бяло и по тази гама. Коя дама? Подмина. А, синьо, бяло и розово. Гама. Добре, добре. Гама, да. Дама. Викам, чакай, подминах нещо. Добре. Ами, този шаблон харесва ли ти? Не. Да, този е симпатичен. Добре. Отварям го. Отдолу излизат още сини. Този втори е също готин, според мен. Преотварям този. Правя персонализиране на шаблон. Как се казваш? Гергана Гергана Русанова. Русанова, приятно ми е. И на мен. Аз направо си пиша тук Гергана и така. Може да ми пратиш твоята страничка направо? На лично съобщение в Инстаграм или някъде другаде. Ето тук в Zoom, ако можеш да отвориш чата. Добре. Вили е попитала какво е Builder. Builder е платформа, на която правя уебсайтове, като взимам различни елементи, както в Canva и различни блокове и направо ги съединявам. Не използвам, например, ако сте чували за WordPress, за PrestaShop, такива софтуери. Това се казва Website Builder. Буквално си сглобяваш вебсайт. Има също така много шаблони, като в Canva. Може да си ги използваш и да си персонализираш пак цветове, текст и всичко става много по-лесно. Поне аз така си мисля. И така. Като цяло и в Canva Academy с моите хора работим върху такива уебсайтове, защото е много по-лесно за начинаещи също. Нали, в началото всяка платформа, с която започнем да работим, е трудна за използване, защото не сме запознати с нея, но като обърнем малко внимание,
Така. Ваня е питала, това платената версия ли е? Да, аз използвам само платената версия. И Вили иска да закачи линк към място, където сочи мишката. Значи това по принцип линк може да добавите само на PDF файл, който клиента да отвори и да кликне върху него, може да се изпрати по имейл. Обаче на реклами, когато се пускат, линка е в самата реклама и клиента като кликне на снимката и отива на вебсайта, защото вебсайта е зададен предварително. Иначе това, ако е на пост в Instagram, в Facebook, не може да се сложи линк. Просто не могат да се кликат. Там вече в описанието може да сложите и доколкото знам в Инстаграм, ако имате над 1000 последователя, мисля, че може да си го слагате на повече места. Действащ е сайта. В момента е онлайн. Реално, но аз работя върху него, но никой не го знае, така да кажа. Само да видя. Гери писали ми, за да може да генерираме QR кода. На който не знае как се генерира QR код, сега ще разбере. Реално. Това ли е Инстаграма? Чакай, сега ще го отворя. Да. Добре, това е линка. И сега отиваме в Google да генерираме QR код. Аз по принцип използвам генератора на Adobe. Ето този. Ето тук може да си генерираме безплатни QR кодове. Нали, аз имам акаунт, логната съм в момента. Вие трябва да се регистрирате безплатно с Google имейла си. И реално е тук само поставяте линка и виждате как той го генерира. Има различни стилове на QR кода. Ето тук може да си избирате. Може да е зоблен, кръгъл, така. Гери, кажи как ти харесва, защото това ти е твой QR код. Стандартен ли да го оставя? Да, стандартен го оставя. Добре, като цвят да му сменям ли цвета? Има ли как да е розов? Не, ето тези са. Може синьо да го сложим, защото визитката ти е в синьо. Да, може. Прем. Така, свалям го. Така да си влезна само в аккаунта. Така, и сега ще дойдем примерно на визитката. Тук можем да сложим някоя снимка на... И сега ще ми кажеш какво ти харесва. Райтинг. Отивам. Нещо такова искаш ли да сложим като снимка? Да, би могло. Примерно ето така, с компютъра. Или този химикал. Ако ти допада нещо, ми кажи. Добре. Ето тук с кафенцето. Е, това с по-шареното. Creative Writing. Да, creating writing. Добре, ето тук сме. Така, а, как да те пишем? Каква се водиш реално? Ами, автор на самите текстове. Автор само да запишем. Да, Автор и реално сега да видим. Уебсайт, слагаме QR код. Това го махам. Махаме адрес. Ако искаш да оставим телефона и имейла. да, може. Ето е така, подравняваме ги. А, и ето тук, ако искаш, мога да заредя QR кода. Сега ще го Да, там пуска ще е добре. и ще ми кажеш. Ето го.
Макар че тук става малко така празно място. То не мога да достъпя някои от елементите, защото друг го закрива и отивам на позиция, слоеве и го кликам. Просто. Ето и телефончето. Не знам, честно да ти кажа, нещо не ми харесва така. Чакай да видим как ще го нагласим. Можем ли да направим балончето с снимката една идея по-голямо? Да, там да видим това къде ще го направим. Реално много лесно. Може и да го преместим. Отдолу си има някаква сянка. В принцип някак си го представях, нали, от една страна да са имената, информацията и QR кода. Сега не ми харесва как е подредено. Чакай да видим някой друг дизайн с QR код. Ето вижте, примерно QR код как е поставен. Това също можем да го използваме като вариант. Между другото, той на гърба по принцип слагат също QR кодове, но е това примерно. Може да вземем картинката, да я отделим, да я сложим. Така че доста се зумна. Чакай да видим някакви други варианти. Картинка продължавам да си я местя. Може да сложим друго.
Махам ли го? Не, мисля, че се връзва добре с цвета на QR кода и другите цветове от картинката. В принцип може да сложиш доста елементи. Мога да ти преместя тези сините елементи, ако искаш. Тук. Да, може. А Ай да по видим. принцип, може ли да се слага картинка на самия QR код като фон или нещо такова? Ами, сигурно не вярвам да пречи нещо да... Как сега? Исках да пробвам нещо. Да ги преместваме тук. Да. И тези по принцип могат да се сложат тук. И не става лошо. Сега ще преместя тези на другия дизайн. Да ти кажа, не мисля, че се връзват много, но изглежда една идея по-добре. Това също, така като се подредиха по различен начин. А, видим само дали има още нещо. Това ми изглежда малко винтидж, макар че тук имаме креатив. Можем да си вземем някакви елементи от друг дизайн или в елементите да напиша креатив. Сега да видим какво ще изкочи на графики. Ще това е интересно. Общо взето си нагласиш докато ти харесва. Нали? Това може примерно да стане бяло. Не, бяло. Да, сега наистина изглежда още по-интересно от преди. Как изглежда? Че не чух. Още по-интересно от преди тези цветове. Да, ако искаш да е нещо по-креатив, просто трябва да се разровим. Е така, мисля, че това е готино. Като цяло. Вижте, тук има варианти. Аз миналия ден, между другото, правих едни... реших да си направя тениска. Даже сега ще ви ги покажа, като направя тази визитка. И съм използвала такива цветове, които са така размазани. Това харесва ли ти като вариант, тези двете? Да, особено
последното, което е с шарените цветове, много ми харесва. Ама тази можем да направим и шрифта някакъв друг цвят, да ти кажа. По-интересен. Да, А, може да е някакъв по-завъртян самия шрифт. аз не знам това. QR кода може и на него да му сменим цветовете. Е тук от двуцветно, виж. Какво става? М, Не, това. То пък му слага такова фон. То мисля, че можем да си сменяме цветовете, така че. Ако ти харесва, ти в какъв цвят искаш да го направим? Чакай да видим. Ето така. Не знам дали ти харесва този цвят, направо тръгна да си го правя така, чакай да го сканирам да видя дали ще се отвори. може би една идея по-светлото розово. Да, това е По-бебешко мисъл. такова. Една идея по-светло розово. Да, Добре. Така. да, така. Чакай да го видя този цвят. Искаш ли и името да направя в този цвят? Ами може да видим как ще стане, да. Авто... Чакай само да ги направя един и същи шрифт, защото са различни. Така. М, Мисля, че стана доста сладурско. Да, така е. Ако искаш да ти споделя направо дизайна, и ти вече, ако искаш да си сложиш някакви други неща. Добре, бих се радвала. Аз нещо така. Тя на страничката ти има ли име? Тя скрие се зад QR кода, ама не е ли хубаво и преди това да се види, защото Не знам. аз Както към нея реши. се връщам. Самият линк към страничката да е поставен на визитката. Може да напишеш последно. Името на страничката. Ами, то това е името на страничката, което е в чата. Sunny with Clouds. Иначе аз съм като Слънчо там. Автора Слънчо. Може между другото да сложиш някакъв елемент за Инстаграм, например, и да пишеш нещо, последвай ме, или да напишеш името на страницата е тук отдолу, ако решиш. Ето е така. И последвай ме. Макар, че на мен ми харесва изчистено, то ти като го пращаш на някой ще стане ясно за какво става въпрос. Те неща Да, може да си ги махнеш, ако решиш. И така. добре, благодаря за съдействието. Моля, моля. От тук може да си, ако ползваш платената версия, това нещо да го направиш при уразмеряване и да му направиш е тук имейл хедър, който да си сложиш към имейла, като пращаш, ако имаш служебен имейл. И така, добре, показвам ви тогава и тениските, които направих и вие ще ми кажете коя ви харесва най-много и аз ще ви кажа коя съм пуснала за да ми я направят, да ми ушият. Така. Ето и тук се виждат горе-долу как изглеждат. Това е едната, това е в бял цвят. Тук има някакви други, които съм пробвала. Тази в бяло. Тази текста малко надясно. Тук просто съм сложила този надпис. Нищо не можах да измисля да ви кажа. И това са шаблони. Вили написа трета. Това
Това са шаблони, които съм ги изела като идеи, обаче нищо не съм направила още. Чакай да видим третата. Третата е тази. Аз реално се спрях на ето тази бялата, но с надписа в дясно. Сега ще ви покажа, мисля, че имам снимка как изглежда. А те ще имат ли на гърба картинка или това е само отпред? Само отпред на гърба няма. Да видя, ето, ако виждате, тук това момиче, тук съм направила един мокъп на блузата с нали, една програма, която е платена, има воден знак, но горе-долу пак мога да си представя как ще изглежда. И така, вместо да се чудя с какво да се обличам всеки път, като правя лайф или записвам видео, ще си слагам тази фланелка и няма да се чудя. И така, ако имате някакви въпроси, стреляйте. Казах, каквото ми дойде на акъла. Направихме рекламните банери, сега ще пускаме реклами. Така, май няма въпроси. Да видим в чата. Доника ме попитала, има ли значение в какъв размер ще е дизайна за тениска. Ето има Canva t-shirt тук от размерите. 14 на 18 инча. Това даже не знам колко е в сантиметри. Да видим само като сантиметри. По принцип няма значение, защото аз хората, на които ги пращам, нали, те го свалят, налагат го на тениската и аз им казвам, примерно, че го искам горе в дясно или долу в ляво или в средата, в центъра и те го нагласят там преди да го пуснат за печат. Иначе този размер, колко е в сантиметра? 35 на 45. Да, това е голямо, колкото за цялата предна част на тениската. Затова казвате да го смалят горе вляво вдясно, иначе си пращате дизайна в какъвто и да е размер. Нали, освен ако не е в някакъв супер малък, защото няма да могат да го разширят. И така. Надявам се да ви е била полезна тази среща. Ако някой иска да работим така заедно едно в едно и да се включи в Canva Academy, може да ми пише налично, за да обясня повече. Там имаме такива срещи 4 пъти в месеца и допълнителни Canva така, хакове и курсове, които пращам седмично. И си се виждаме и си обсъждаме проектите. Всеки работи и много се кефя, че така има хора, които се интересуват от Canva и искат наистина да се развиват. Така че, а, който иска, може да ми пише. За сега ви пожелавам лека вечер и много ви благодаря, че се включихте в срещата ни. Другият месец ще направя пак среща. Между другото, да спомена, че от скоро също има опция за изплащане с TBI, който иска да се включи в платената общност. Вноските не се усещат, така да кажа. Има хора, които вече се възползваха от това и даже не е нужно да се дава сега такса. След като бъдат одобрени от TBI, плащат чак следващият месец. Така, благодаря ви много отново. Хубава вечер и очаквам да сте по-активни в Canva за недизайнери и да пращате вашите дизайни. Не се срамувайте, публикувайте, за да може да коментираме, да обсъждаме и да взимате градивна критика. Хубава вечер! Благодаря, приятна вечер. Моля, моля. Хубава вечер!